новата кралица на Калигула и да се надяваме, че ще бъда аз. Айде бързо, тичай, бързо. О, какво тупе стекнато! Има ли голи? Какво разчиташ да направиш на сцената, за да го оцениш журито, така че да останеш най-впечатляващата тази вечер? Ами, на първо място залагам на визията си. На сценично присъствие. На всичко. Имаш ли си някой политик, който да ти е изключително симпатичен? Ако кажа Бойко Борисов, това ще бъде ли нещо ново? Кой друг? Яне Янев. Има много специфичен поглед, така компрометиращ. I'm too sexy for my shirt, too sexy for my shirt, so sexy, yeah. Този, който ще спечели, какви отговорности ще има? Има ли някаква обществена дейност, която трябва да извършва, освен че ще е най-красивата?